И какво става, пичове? В днешният клип аз съм с Android. Вие не го знаете, това е един мой приятел. В днешния клип ще играем Escape from Backrooms, ли сега ще играете, как се каже? Добре, ще играем Backrooms. Backrooms Escape Together се казва играта. Доста забавна, ние тествахме само за 7 минути, за да видим дали всичко е добре. Има едни много страшни, не че са страшни, просто са много грозни, има да разнят. Ще видите. Така, кои са да намерим касетки, там да снимаме някакви просто. Трябва да снимаме някакви дупки там. Акшеля. Момче, на какво акшели ми говориш? Ти в България живееш, бе? Те са американци, стъклаха българи, че... Ето го почня... Да, ето и тия дупки май трябваше да снима. Да, знам малко е гадно качеството. Чакаме. Ние трябва да ги снимаме. Ето и там има касетка, пичува. И тия касетки трябва да ги взимаме, за да минем играта. Какви са видеята, които се съдържат на тези касети? Няма да коментираме, но да продължаваме напред. Да, съветско пора. Продължаваме напред. В тия дупки май си крием. Така, продължаваме напред. И сега тия цигани могат да ни чуят микрофоните. Така че не трябва много да викаме. И в същото време свиркам. И може да се сочим. Да, ето го това грозния. Айде. Пак ще трябва да я пипнеш. Добре. И беби, за да ми заплачи. Не. Къде с тия касети? Сега трябва да ги намерим. Ето едната. Едната? Колко касетки имаме? Жутка с камерата много реалистично. 2 даже. 2 касетки, охо. Видим? Не бе, брат. И какво трябваше да си? Друго трябва да снимем. Още една. Влезе. Айде. Ето хора, този прекрасен PD. Ой, буквално за тази стана, гайс. Самахни. Между другото взех бандажи, а не взех кафе. Откъде ще си взел? Не знам. Мръдни бе, селс. Кой е мръсен. Андро? Какво прави лирическия говорител? Ние го минахме, бе. Добре. Буквално го минахме. Окей, гайс, буквално са имаме от 7 минути и го... Няма и толкова. Не, буквално са 7 минути. И сме готови. И май превъртяхме играта, или? Ама, да. Нека видим сега какво ще стане. Играта би трябвало да има 37 левела. 37 левела. Хора? Май си ходим. Май си ходим. Не мисля, че си ходим, ние си ходим нагоре при Свети Петър. Айде. Айде. Довиждане, хора. Това беше последното видео на канала. Айде. Айде, асансьора пада. Айде, изкри. Подпалихме се. Довиждане, хора. Подпалихме се. Подпалихме се. Наистина. Къде сме? Къде сме? Какво се случи? What the f... Ние май сме пак на същия левел. What the... между другото... Между другото, единственият начин да влезете в Backrooms, доколкото знаме, да бъгнете вселената. И тук ще андибъгна нивото и отивахме в... И сега ще ме пази. А то сега тъмно ли? Не, то сега е светло, да. Добре. Това ниво мисля, че е първото. И аз доколкото знам, че на първото ниво се изгасят лампите. И тогава идват някакви чудовища, но когато... Когато ги светим, те се махват от нас, ама пак я да лутнем първарет, няма да се търси. В това място има някакви работи, има някакъв куфър.
хора трябват ни банташки да имаме. Между другото, пичове, в момента звукът е реалистичен в самата игра. И когато Няма нищо. отдалече от Андро, се чува странно и има ехо, което ме кефи. О, ето. Генератор. Паркинга. Или това. Не са ни плащали да правим реклама на Grand Mall, но все пак ще кажем, защото е много як мол, брат. За какво ходим там, няма да коментираме във видеото. Свети. Добър ден. Има ли някой? Тук има генератор. Светна. Ето и тук е генератора. Фикснахме го. Тук има някаква втора врата, ама сега не е време да лутваме. Време е да излизаме от бакрумска. Сега търсим някакви цивки сега. Нали така? Викаш ми преди видеото да не говорим за това и тебе на ципки! Опа! Довиждане. Гайс, обичайте Гейб Нюел. Да, Това е нашия бог. Не. Анди, буквално има стая в стаята. Светна, айде. Идвай. Ела е, Пенко! Как му нарече? Его, хора! Егото... Ще го запътвам въгъла! Дай да го запътвам въгъла, да не може да се махне. Мале, махни се от мене, грозник. Чезвай, бе. Какво? То грозни изяде, Анди. Виж, той се е бъгна. О, не, той се бъгна, брат. Анди, имам стой на едно място. И се махаме от него, повече няма го правим това. Буквално той е уби Анди. И сега... Добър ден. Добър ден. Втори опит на това ниво. Миналия път малко... Да, вече разбрахме, че не трябва да се лигаем. Да, не трябва да говорим за цивки, мивки, клонове. Мивки, и привейто... Картин на климатицикът Стоян Колев. Правим му реклама, много яко. Пичи, да. Хора, искате ли да ви кажем нашия мотив? Или там как се нарича? Какъв е той? На мен и Шошки, не искате ли да го чуете? Да, искаме. Мая се е до себе. Да. Трети генератор! Къде ти е, Пенко? Аре, Пенко! О, фак. Пазима, ела. Е то грозния, бе. Само да го направя и отиваме в дайче. Къде има стая? О, фак, умрях. Както виждаме, това е Андро в... Довиждане, хора. И хора, сега само аз говоря, не го чувам този другия. Да. Андро е цивка. Те двамата, те с червените цивки идват при мене. Екшеле. Още един. Хора, изключиха светлините. Отиваме в стаята. Защото двамата грозни не мога ги гледам! Анди усра. Така. Тежко. Хора са чакшумината с вечер, американци направиха, те времето да се променя направо. Какво лапи лирически говорите? Че този генератор ще издивее. Аз ще не му отсъкам топ. Окей, сега... Чакаме да се прави, за тогава сигурно... Надявам да съм кътнал това. Ето стана вечер, тримата ще ми дойдат. Това ли е генератор, ако? Ето го. Ето ги, да. Да, това е генератора, хора седи до него, няма се махна. Как? Дами и господа, получах! Да дойде да ми каже, ще му сложи да яде. Ама не да взима цялата теба! Не може да става човек. Грозните, бе, го грозния, бе. Да го грозния, бе. Пенке! Пенко, кажем за края. Очаквайте нови серии, нали, ако искате все пак нови серии, лайквайте тези видеа. Да, цъкайте по екрана. Фолвайте Шошкин, защото... Бой под тъто. И... Да.
Следващия Следваща път. секунда. Следващия път.